Здравейте на всички вибоксери, ютубъри и всички. Ако гледате този клип, моля, абонирайте се за мен. Дори да сте в YouTube или в VBOX, просто се абонирайте, моля ви. Та, какво е смисъла на този клип? Този клип го направих, за да ви предложа улесняване на вашите, не знам как да го кажа, Minecraft анимации с 4D Cinema. В описанието ще има линк, откъдето изтеглите тази картинка. Тя няма да е картинка, когато отворите. Тя ще е 4D Cinema проект. Както виждате, сам съм я моделирал. Извинете за кирките, малко са катите направени. LP Productions означава, че това съм аз. Ако искате, махнете LP Productions и сложете вашето име, в смисъл, примерно Пепунски, както е, примерно напише Pep Productions и готово. Или само P Productions. Както и да е, разбрахте. Ако искате да моделирам нещо друго, искам да видя коментари. И ще одобря най-хубавия коментар, който ми хареса най-много. Това ще бъде моделирано и ще бъде написано неговото име, като това тук. Вижте как е. Така ще бъде написано същото до самата изложба, която ще е. И какво се пада там. Както и да е, разбрахте какво искам да ви кажа. Искам да видя коментари и в описанието може да го изтеглите този проект, т.е. кирките, двете кирки. Те са огромни, да знаете. Може да си ги смалите. Така, довиждане, това беше от мен. Чао VBOX и YouTube.